катастрофа на едно от рисковите кръстовища в Шумен. Движещ се по булевард Плиска автомобил в посока Тракийския квартал е ударен от кола, излизаща от кръстовището до старата мототехника. Ами аз минавам кръстовището, минавам, то се идва от тук без да дава мигач, без некъде и ме удре. Удре, ударе. С колко караш ти? Аз карам, не видя с колко се движи. Те казват друго, си отмай предимството. А? Те казват си отмай предимството. Е, предимството, аз къде съм? Аз съм вече кръглото. Според очевидци, колата, която излиза от кръстовището, е отнела предимството на движещата се по булевард Плиска. Карам на главен път и ми взеха предимството и ме удариха. Взеха ми предимството с 30-40 км. Карам, той не спира. Какво да правя? При инцидента няма пострадали, щетите са само материални.